Няма как да си пропуснала невероятната трансформация на Бела Хадид, след като откри кой всъщност е нейният сезон. В началото на кариерата си тя често бе определена като по-непривлекателната сестра на Джиджи Хадид. Но днес Бела е едно от най-търсените лица в модната индустрия и е обявена за една от най-красивите жени на света. Бела се луташе дълго кой е най-правилният цвят за косата й. Опита с червена, руса, дори черна коса. А всъщност тези цветове обостриха иначе толкова меките й черти. Докато вижте с това кистеняво със студен нюанс, тя буквално блести. Златото, топлите цветове, също прекалено ярките, изобщо не са в нейната палитра. Нека погледнем как изглежда в меки и студени цветове. Тя спря да се прави на това, което не е, и точно по този начин се открои с уникалността си. Бела е меко лято и именно подчертавайки деликатността си, тя усети стихията си. Аз съм Йоана, професионален личен стилист, и ако искаш да спреш да се луташ в търсене на най-подходящите визии за теб, ако искаш да спреш да харчиш пари за дрехи, които не отразяват твоята същност, не подчертават твоята естествена красота, дори обратното, запази си индивидуален цветови анализ в лични, има ваучери,